прекрасни млади хора. Можем само да се гордеем с тях, може да се гордеем с нашето висше военноморско училище. Пожелах им успех. Те, разбира се, поставиха някои въпроси, които ще разгледаме заедно с ръководството на Министерството на отбраната. Що се касае до модернизацията на флота и изобщо на въоръжените сили, мисля, че властта действа все още мудно и нерационално. Ако и тази година се повтори сценарий от миналата година, гръмки обещания, заделяне на бюджет и после блокиране на проектите, ще се потвърди тезата, че всъщност модернизацията е благороден предлог, за да се задели бюджет и после да се трансформира в излишък. Поради блокиране. Нека почакаме края на годината. Да се генерира излишък, който отново да се похарча по неясни механизми и критерии. Какво мислите за това, което се случва? Мити очите, оказва се, че дори по времето на господин Герчиков той е пазил митническо бюро. Освен това, това, което се случи с агенцията по храните. За мен това е пореден опит да се прехвърли проблема от болната на здравата глава. Ваши колеги вече провериха отчетите в Сметната палата и такова име Бенчо Бенчев не фигурира в моята кампания. Нито го познавам, нито съм бил на гости от тях. Но тече една паралелна кампания, която по най-нагъл начин се опитва да пришие мити очите на служебното правителство. Мити очите е в криминалните хроники от години. А това няма как да стане без чадър от властта. И мога да ви кажа, че същите тези, които са сключили договор в митниците, от кой ги е назначил тях? Тук се прави внушение, че нали, служебното правителство само няколко дни след като стъпва в длъжност, сключва този договор. Но на практика назначените от ГЕРБ чиновници в митниците, които служебното правителство стави непокътнати, професор Герджиков не е пипнал нито един от тях, те лично подписват договор. И нека не се правим илюзии, за да има договор, има си законови процедури и срокове, които трябва да се изпълнят. Това означава, че цялата процедура от обявление до класиране и решение е извършено от тези назначени от ГЕРБ чиновници по времето на кабинета Борисов 2. Те сключват и договора. Вие помните какъв вой се надигна, че служебното правителство освобождава високо поставени чиновници в някои ведомства. Сега излиза, че единственият грях на служебното правителство е, че ги е оставило всички останали. Извода е ясен. Следващия път всички вън. Ще има ли такъв следващ път скоро според вас? Ако има. А що се отнася до скандала около агенцията БАП? Мисля, че тук правителството трябва да се вземе своето ясно и категорично отношение. Но това показва много ясен симптом. Той вече е показателен за много други ведомства и институции. Как стоим във външно-политически план? Имам предвид, че господин Заев се извини за това, че каза, че Илинденско-Преображенското въстание е македонско. Достатъчно ли е това извинение? А вие чухте ли, че има извинение? Аз не чух извинение. Във Фейсбук. Това не е извинение. Заев посочи за грешка, но не коригира думите си. И за мен е необяснимо, че българското правителство не реагира така, както трябва да се реагира. Недопустимо е за мен и неприемо евроатлантическата перспектива на Македония да става за сметка на българската история, идентичност и суверенитет. Не може дългосрочните интереси на България да стават жертва на мимолетен политически пиар. Очаквам от българското правителство и ясно заложени параметри, откровенно споделени по формалния начин на нашите отношения с Македония. Имаме всички основания и за допълнителен анекс към договора за добросъседство,
и за включване на клаузите от този договор, разбира се, разширени в глава 35 от преговорния процес на Република Македония за членство в Европейския съюз. Направили сме на военен конфликт според вас, защото премиера вчера каза, че Дунав и Черно море са зона на изключително тежък конфликт и той ще вложи целите си усилия да не се включваме в него. Това е усилие на всички държави, усилие на нашите военноморски сили. Нека не спекулираме. Както казах и в своята реч пред на празника на военноморските сили, да, има конфронтиращи се геополитически и икономически интереси, но нека не говорим за конфликт.